Здравейте, аз съм Рая Анатолия Тарасова. Аз съм Александра Ивелинова Димитрова. Аз съм Боряна Ивелинова Димитрова. И сега, преди да... Това видео специално ще говорим за дядо Коледа. Ето и него, малко е недоцветен, но ще свърши работа. Първо да поговорим за видео му, защото той не излиза така. Според вас, дядо Коледа, ключи има? Нормални, сини. И според мен сини, въпреки че тук не се вижда много добре. Той има бяла брада, това съм съгласна. Лицето му е почервено от снега. Да, лицето му е такова подобно, но на някои места е нормално като нашите. Само носа и бузите му са зачервени според мен, според вас. И според мен е така. И тук има колан, а тук няма. Ма тук трябва да има такова чопче за колан, за да се подпъха. Да, тук има колан, както казах. Според мен има черни бутуши. Недоцветени. По принцип, това е рисунка, просто да покажем по принцип как следва Коледа. И... Така, той е облечен с червено палто, има шапка също. На бели. Палтото, където се закопчава, е бяло, а шапката има пухче отзад, което също е бяло. Така, ти не да кажеш допълнително. Ами, виждате, има червени гащи. Има и ръкавици, които също са червени. Виждате, са му бели. Защото е стар. И мустаците. Той е поне на 150 000 години, защото е обикаля, за да ви радва. Да, и така, сега приключихме с видео на дядо Коледа. И така, сега да кажа, сега ще се говорим за дали дядо Коледа, кой вярва и кой не вярва. Затова ще трябва да пишете коментари. И така, сега да питам, Санди, вярваш ли в дядо Коледа? Ами до някъде вярвам, защото той... Всъщност да, вярвам, защото той не остава в сърцата. Да, и аз вярвам също за това, но аз като малка също да кажа, че постоянно познавах кой е дядо Коледа от моето семейство. Той е... Yes. Мисля, че той... Остава в сърцата ни, той е една голяма легенда, но като малка, сега преди една-две години и след малко Санчо ще ни разкаже легендата за дядо Коледа. И преди една-две години един наш приятел Роджер се казва от Джамалаята. Сами се престорил на дядо Коледа и само докато влезе, аз го познах. Преди това, като бях малка, тати се правеше на дядо Коледа. Тати! После един стари наш приятел също се правеше на дядо Коледа. Понеже преди това, нали, беше дошъл само да се да дойде да яде. И после беше изчезнал и куцаше. И аз като дойде с същия костюм и викам на мама, мамо, ма защо дядо Коледа куца, нали? И стари също куцаше. И така, всяка година ги познава дядо Коледа. И така сега моля Санди да разкаже легендата. Бори, вярваш ли в дядо Коледа? Да, защото той, както вас, той става в сърцата ни, той просто за да радва децата. Той... За да вярват в него. Да, това е легенда, както казах. И сега, ако искате... да си разпределите легендата, ти да разкажеш до средата и тя да потъпи. Няма нужда. Добре, давай, разказвай. Легендата е веднъж едно момче било сираче. Сираче. И всяка седмица ходила в различна къща. Но понеже и къщите обеднели, нямало достатъчно пари, той е бил добър дърводелец и правил играчки от дърво. И... Понеже всяка Коледа, той оставял играчка пред къщата за децата, пред къщата, в която е бил,
за децата. И така растяло. Но хората били вече бедни, не можели да се грижат за децата си, пък амоли за него. И го оставили. Тогава той отишъл в планината при един добър човек, който бил също дърводелец. Алекс не по-дълг. Точно те беше. Не, имаше един... После ще разкажеш твоята версия. Давай, Алекс. И отишъл при един стар добър човек, който бил също дърводелец и правил играчки. И двамата почнали да правят играчки, той помолил да ги раздават на Коледа вечерта за децата и така. Раздавали ги доста Коледи и една Коледа точно при раздаване стария човек починал. Но другия, не си спомням как се казваше, главния герой, който е ходил от къща на къща, не спрял да раздава играчки. И така, устарял. Отрязани, устарял, пораснал му бяла брада и си, винаги се обличал в червени, но и от това е легендата за дядо Коледа. Благодаря ви, това беше видеото, в което говорим за дядо Коледа. Пак казвам, ако видеото ви харесва, палцеве горе, ако не ви харесва, палцеве долу. Очаквам да ви хареса. И също коментари. Въпросът е, дали вярвате в дядо Коледа? Очаквам коментари. Довиждане. Чао! Чао!